За 6 месеца първото нещо, което споменах, е, че засилихме диалога с гражданите и изкарахме наяве абсолютно всичко, което се случва тук. Дали чрез новини, които публикуваме, дали чрез седмичен бюлетин, който също публикуваме, дали чрез обществените обсъждания и обществения съвет, който имаме, обсъжданията са други процедури, които ние също извършихме в Иван Вазов и имахме такива. Правим допитвания с гражданите. От друга страна, това, което имаме като правомощия по поддръжката на инфраструктурата, ремонтирахме подлези, подлеза на, при гимназията по дизайн, научния подлез. Отделно от това ремонти и в подлезите на Гоце Делчев, поддръжката, която... Те са леко невидими тия неща, понякога са по-видими, понякога невидими, но са там. Например, никой не знае, че всяка една есен ние трябва да почистим абсолютно всички дренажи на подлезите, за да не стават наводнения. Защото след падането на... след листопада и замърсяване от боклуци, които са съвсем рутинни, може да се случат и такива неща. Това са процедури, които вършим постоянно и не спираме. Косенето. Но е интересно това, че примерно извършваме редица ремонти. Това, което се поддържа. И като участъци, които са били компромитирани, Метлична поляна, например. Боянски водопад, мисля, че да, с Боянски водопад. Също по Емилиан Станев бяха правени ремонти. Там се стремим в момента и да... Направили сме едни малки участъци от страната срещу големия търговски център, който се намира на Емилиан Станев и Хенри Хипсен, да направим проход, така че да може гражданите да не пресичат малката част на Тодор Каблешков, това е от другата страна на търговския център, не е от към успоредната на Сребърна. Там няма пешеходна пътека, майките и децата и хората пресичат по благоволение на шофьорите. Защото не е предвидено такова съоръжение. Ние сме депозирали преписка в тази насока да се изгради, да се обособи там пешеходна зона. Но имаме и от другата страна тротуар, който искаме да прокараме, така че хората изобщо не се налага да пресичат, ами да си стигнат безпрепятствено до светофара на Козяк и да отидат в Южния парк. В квартала Иван Вазов, откликвайки на желанието на хората, сме депозирали искане за включване на квартала в обхвата на зелена зона платено паркиране. Там проблема с паркирането е изключително сериозен, защото е граничен квартал с Южен парк. Събота и неделя е ад. Почти всички млади семейства, които искат да посетят парка, който е едно от богатствата не само на Триадица, но и на София, идват с автомобили, което е съвсем нормално. Но това, за съжаление, е обстоятелство, което рикошира по негативен начин в живущите в квартала, които няма къде да паркират. Ето защо ние сме направили това предложение, което обаче не е безусловно. Хората искаха поддръжка на тротуарите, поддръжка на уличната мрежа и изграждане на нови паркинги общински, като сме представили няколко обекта, които могат да бъдат, да послужат за това нещо. ЦГМ към него момент, това беше декември миналата година и януари тази година, изразиха принципна позиция, че имат бюджет, с който да бъдат изградени, ако не е два, поне един такъв обществен паркинг, дали да бъде етажен или подземен. Въпросът беше ние да дадем парцели. Ние сме дали такива парцели, които са с такова отреждане за обществен паркинг. Едното се намира близо до булевард Витоша и Янко Забунов, другото е обществения паркинг, който е зад ресторанта на входа на Южен парк от към булевард Витоша. Този, който в момента да. Пак е паркинг. То е паркинг, да. Там паркинг е, но то си общински терен, който е отреден за паркиране и там също може да се направи нещо. Отделно от това, в Стрелбище. Тук интерес ще представлява за вашите зрители. Ние направихме една разходка с инженер Божинов и моя заместник кмет по строителството в района и го запознахме с един от основните проблеми, нали, които касаят района. Единият е незаконните клетки в гаражни клетки в Стрелбище, другият е безразборното и хаотично паркиране в Гоце Делчев. Включително минахме целия Деян Белишки от край до край, за да може ръководството на Столична община с, нали, на почти най-високото ниво за местник кмет да се запознае лично с това, че какво е състоянието на улицата и по какъв начин се паркира там.
Адмирации на инженер Божинов, че отдели цял ден, цяла събота и загубихме там, за да изобщо из кварталите, за да ги обиколим и да види лично какво се случва, включително и в Манастирски ливади бяхме, за да се да види там как стоят нещата. Но това, което ние имаме вече като принципен ангажимент поет, е от една страна освобождаване на два общински парцела в Стрелбище от незаконни клетки. Намират се в частта, която гледа към булевард Гоце Делчев, които терени са общински и с отреждане за паркинг. Така че да може тези клетки на първо място да бъдат махнати, на тяхно място да бъде асфалтирано, разграфено, така че да могат хората да видят с очите си как на място на една гаражна клетка, която обикновено се използва за склад или за магазинче или за всякакви други цели, могат да паркират два автомобила. Нали, умножете го това по броя на незаконните гаражни клетки, които до една са незаконни, разположени върху общински терени. Колко са? Много са. Ще ви излъжа, не съм ги брил, но знам, че са 100 нещо си. Много са. Ние сме предвидили 40 за сега от тези два парцела. Само трябва да се махнат 40. Кога ще ги се бъдат? В момента сме направили една поручателна процедура към търговски дружества, които предоставят тази услуга. Извозване на гаражните клетки всъщност ние не даваме нищо на среща. Те използват въпросната гаражна клетка, да, като за строителни цели. Така че това е една ситуация, която англичаните наричат win-win, нали? Всеки печели от това нещо. Ние не даваме пари от джоба си, освобождаваме общинския терен, а пък съответното частно дружество ще се възползва от материалите, които е прибрала, след изтичане на законно установения срок, защото ние в един момент имахме сериозен проблем. Ние не знаехме къде трябва да съхраним тези клетки, след като ги махнем. Защото има законов срок, в който ние трябва да изчакаме някой да си ги припознае. Нали? Но такъв е закона, ние сме задължени да го спазим.